Здравейте, скъпи приятели, намираме се на рибна борса Варна, където есента, октомври месец има много богат избор на хубава и прясна риба. Виждате тук по-дребен чернокоп, хубав пресен паламут, едър чернокоп, сафридец чудесен и барбун на 8 лева. Цените ги виждате, няма да ги казвам. Сега тая риба меджита едно време беше много масова, последствие малко поизчезна, но сега пак я има. А това е филе от скат рина, както се казва, готово, изчистено, филетирано. Мисля, че запържене е най-добре. Тук ще видите една страшна риба, която все по-често се появява в България, прясна черноморска лястовица. Виждате каква красота е и много вкусна. Аз съм готвил, тук съм купувал, имам страшно видео с нея, много хубаво. Сега калкана е едър, доста тежък и може би една риба хвърля над 150 лева, ама пък си е супер. Също може да забележите прясна черноморска врана. Това е също нов сравнително. Той не е нов, ама беше се позагубила, но вече има и от нея. Също е много вкусна. Попчета от кога не съм виждал. Пясъчно попче струнгил на 10 лева. За съжаление, някои риби станаха малко по-скъпички, ама пък като ни се еде, трябва да си купя. Ето и писия. Хубава, прясна, даже жива мърда. Паламудец и тук още една лястовица. А това е малък карагьоз. Казва се хариб. Хубава мазна рибка е. Тук скорпит котлет. Ето това е скорпида, който хванах миналата седмица жив. Гледайте видеото, риболов с бати Сашо. Такъв скорпит изтървах. 1 килограм скорпит човек изтървах. Не бях виждал такова, като камък беше огромно. Нападна и избяга. Не съм виждал такъв в България никога. И го изтървах. Няма значение. Ето, тук има хубави раци и филе бял амур. Представете си колко голям е амура, за да има такова филе. 10 кг ли е тесата с риба, дето вадиш това месо? Даже 15. Прясна рина скат също има. А тук може да се закупят и живи риби. Шаранец на 10 лева и сом на 16 лева. Ето и хубави едри раци. Раците много заскъпнали, бе? Ами, направим му кафенци, нещо сега. 60 лева. Така, пресен, толстолоб, шаран, котлет, паламут. А тук ще ви покажа една хубава заргана. Жив черноморски зарган. Ей, това е, приятели, най-хубавата стока. 157 номер ли беше тук? А така, и тук има прясна лястовица. И хубав паламут. И един лефер има даже. О, лефера. Лефера колко ли е? 45. Той само един. Той само един. Да. А вижте сафрида. Ей, това е хубав черноморски сафрид. Отварят го, за да се вижда, че е пресен, нали? Точно така. Да. И барбунка много хубава също. Ей го пресен черноморски. Много хубав. Черноморски скариви, живи, таранка, също прясна таранка и раци, много, много раци. А тук виждаме един див шаран, който е царя тук на цялата борса, никой друг няма такава хубава риба. Ей, такъв да хвана мечта, ама. Сега пресен минокоп виждам тук, той е минокоп, обаче не съм сигурен дали е български. Тая риба от България ли или от Гърция? Ама чакай сега, врана или минокоп? Това е враната. Това е минокоп, не милокоп, минокоп. А, лаврак? Ама яде месо. Аз за първи път виждам така риба. Да, тук имаш много готини бели риби. И тя се скъпна, беше 8-10 лева бялата риба. То няма.
iš tuki, ja, į kefalės malko, brau. Много хубава стока, браво. Е, сега е момента да се пазари от рибната борса. Прясна риба, всеки ден. Така, приятели, тук да ви покажа още нещо. Интересно само да видим, нали? Пардон. Да. Виждате, че няма твърде много клиенти. Просто, може би, малко по-рано съм дошъл, но... Така е. Сега, тук... Също може да видим замразена шкумрия от Норвегия. Много хубава е тъс. Ей, такива шарки гледайте, приятели. Да, когато шарката е такава, рибата е хубава, мазна и много добра. Филе от акула има тук. Прясна акула, филе и пипала калмари. Калмари не съм готвил никога. Калмар туби. Топло пушена скумрия. Ей, такава много върви с винце и с биричка. Здрасти. Може да си закупите и комплект за супа, нали? Да, от сьомга глава и опашка. Да, също основателни. Да. Колко лева е? Тя малко по-ефтина, нали? 10 лева е бройката. Да, от така. От кило и 200 е едната глава. Е, идеално. От кило и 300. И хубав лаврак имаш, пресен, чудесен. И чернокопа много хубава. Вижте каква хубава риба, приятели, гледайте. Е, това се нарича, даже лефер вече годе. 200 грама е рибката, да. Батени. Супер, грама. Супер, благодаря ти. Много ти снимам бигията, Батко. А, стават ли? Да. Доволен ли си? Благодаря ти, да си жив и здрав. А, така. Старая се да става хубаво, да показваме и Варна. Ааа, писия! Ей, че голяма писия! Мале, не съм виждал такива едри писии. Те като калкан, а те са чистени даже. Да, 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 ей, това е, приятели. Една писия. Да, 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 той е мой приятел, аз не излизам в неговото и там. И жив шаран има, еха! Браво! Чернокопа е съвсем пресен. Чернокоп, да, много хубав. То даде тези дни такова добро време, че хванаха рибарите. О, леферче имаш. Ей, лефера много хубав също. Това е малък, малък лефер е това е, а големия е това е. И завършваме с една от най-хубавите серги, с най-хубавия персонал. Да, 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 да. Кой, защо? Как бе? Прясна врана. Ей, това е, приятели. Само дето има люспи и трябва да се почистват малко, нали? Не може, риба без люспи. Ех, че хубав паламут. Еха, браво, супер е. Много хубава риба, много. И пастървичка. Пастървичка. Ей, тук е най-хубавият сафрит на борсата. Гледайте, приятели, как блести. Ей, той е прясна риба. Сафрита е много вкусен, чудесен е и сега е на добра цена 8 лева. Защото беше станал 12-13. Да. Еми, така е. Хубаво е. Рибка е хубаво да се хапва. Има сега в изобилие. Еми, показахме всичко, приятели. Надявам се да сте доволни. Дано и търговците да са доволни, да изкарат някой лев. Защото работата не е лесна, нали? Тая вода в този лед, ама добре, че имаш ръкавици. Да, хубаво е. Трябва ръкавици да се слагат. Няма лесна работа, приятели. Особено тази на рибарите и на търговците е много трудна, ама какво да се прави? Борим се за единия хляб. И така, всичко хубаво, приятели, до нови срещи от Бати Сашо от Варна, най-хубавия град. Чао! Е, от тук си взимам два паламуда, приятели, ще го сготвя, ще видим по една специална рецепта. Пресен хубав паламут, понад кило рибата. Двете риби колко излязаха, майсторе? Към 2 кила 275 грама. Идеален, нали? Няма да е сух. Не, абсолютно. А, така. Шоткът е по-малък, малко стои, тъй сух. А, така. Колко ти дължа? 27,30. Добре. Ей, сега ще платя. Ай, така, приятели, сега ще видим как ще го сготвим. Ето как аранжирах рибката. Мисля, че наистина изглежда перфектно.
макар и тук отстрани малко да черне, и това е от доматения сос. Рибата е опечена идеално и мисля, че ще бъде много вкусна. Бих казал доста ефектна, но и трудничка за изпълнение. Сега да дегустираме и да видим какво сме направили, приятели.